Знаете ли кое е най-лесното нещо днес? Да пуснем още един негативен коментар. Библията казва: любовта всичко премълчава. Премълчаването не е слабост, то е избор. Любовта знае какво да каже и какво да задържи. Понякога истината е вярна, но не е нужна. Понякога думите са точни, но не са на време. Любовта не излага, не превръща чужда слабост в тема. Тя пази. Пази достоинството. Пази човека. Когато понякога избереш да премълчиш, ти не губиш смелост, показваш зрялост. Предизвикателство за днес. Преди да споделиш нещо за друг човек, спри, запитай се, помага ли това или просто излага другия. Това е серията 16 думи за любовта. Утре следващата дума. Напиши в коментарите кога мълчанието се оказа по-добър избор от думите. Харесай видеото и остани с нас. Продължаваме утре.